Откакто работя като брокер, чака да се пукне балона. 100% има официален ръст на цените. 100%. Розови очила, като става за имоти, няма. Чувам, че някои жени мечтаят за чанти. Аз реално, ако знаех с какво ще се сблъскам, нямаше да го направя. Виждам и най-хубавото и най-лошото в професията си. Откъде започна? Историята започва от надежда. Чакайте да го оставя. Когато бях на 17, майка ми и баща ми се разведах. Това ме промени. Промени ме по начин, по който станах свръхотговорна. Защото трябваше да се издържам не само себе си, трябваше да издържам и брат ми. Брат ми, нищо, че е по-голям, е доста по-чувствителен и всъщност много тежко го преживя. И бъдейки 17 годишна, започнах да работя, два работя. На две места. Двата дни, в които почивам, хода да работя на другото място. Започнах да мечтая за корпоративна кариера. Много ми се искаше да стигна ниво директор. И какво да е това ниво на директор? Маркетинг. Приехаме в Югозападния университет с специалност бизнес администрация и започнах да уча задочно. И в последствие започнах работа в Радио Експрес като маркетинг специалист. И като личност съм доста с много разнородни интереси и всъщност установих сама за себе си, че това да работя в офис затворена от 9 до 5 или от 10 до 6 не е моето нещо. Това много ме изчерпва. Отделно приятели винаги са се шегували с мен, че много добре познавам София, знам улиците, знам номерата и в лични разговори съм казвала, че съм работила таксиметров шофьор. И така, развивах се, продължавах да работя в сферата. Всъщност, наистина смятам, че съм си изживяла всички мечти до момента. И започнах на шега с имотите. Като приятелката, която ми предложи да стана брокер на недвижими имоти, като го каза, просто тръгнаха едни асоциации на всичките брокери, с които съм имала допирна точка, едни нахални лелички, които те водят на едни места, които ти не искаш да посетиш, но те те убеждават, че това е мястото. И супер негативи, супер. И седях и се чудих, аз, Ава Цветкова, като съм работила, това, което съм работила, мога ли да бъда брокер, има ли смисъл да го направя? И абсолютно на шега започнах. Реално погледнато, компанията, в която започнах, е една от големите компании, един от големите брандове. Бях много подкрепена, но работата е всъщност крайно подценявана. Тя е подценявана, защото има доста материал, който трябва да се усвои, за да можеш да си свършиш работата качествено. Първото, за което малко се говори, трябва да имаш супер организация. Ти не можеш да закъсняваш. Няма вариант да закъсняваш. Ти трябва да си правиш сметката от точка А до точка Б за колко време стигаш. Трябва да си там абсолютно на време, даже желателно 15 минути по-рано. И трябва да умееш да общуваш с клиентите, трябва да ги предразполагаш, трябва да задаваш въпроси. Много неща трябва да се случат, за да се получи една комуникация с тях и да се харесате, да искаш да свършиш работата не заради самата работа, а да свършиш на човека работата. Тоест, ти да си в твоята си роля на професионалист. И след като разказах всичко за себе си, как започнах, искам да обърна внимание на нещо, което не се говори реално. Купете си апартамента сега, не чакайте. Първата крачка, която трябва да се започне, това е никакво чакане. Момента не е сега, момента е вчера, с задна дата. Тоест, трябва да имате малко вяра в себе си и да започнете да мислите за себе си. Трябва да имате вяра, че вашите родители ще ви подкрепят. Няма да има балон на цените, няма да се деноминират. Може да се проследи назад във времето и само от 2017 година до сега има 100% наценка на продажните цени на имотите. Даже мога да съм още по-подробна и да ти разкажа за история как моя приятелка преди 2 години си купи панелка, която в момента продава с 100% печалба също.
Това е една инвестиция, която тя тръгна на leap of faith, скок на съдбата. Взе кредит, изтегли абсолютно само момиче. Да, факт, има добра работа. Тази крачка отведе с 100 000 евро повече в джоба си. Тоест не чакай идеалния момент, не чакай да се подготвиш. Нещата, които трябва да знаеш, че банките отпускат кредити и ти трябва много малко самоучастие. Проблема не е, че не знаеш какво да правиш, проблема е, че не започваш. Трябва да започнеш сега да мислиш и да инвестираш. Защото най-сигурното капиталовложение е в жилище. Жилищата могат да се използват като буфер за съхраняване на средства и единственото нещо, на което трябва да ти обърна внимание е в ликвидността на жилищата. Трябва да ги избираш по критерии. Тези критерии са квартал, квадратура, транспортна свързаност, по възможност да е от добър строител и паркомясто. Паркомястото е нещо, което е много ценно. Реално погледнато, ако е гараж, може да се продаде отделно, ако е прилежащо, единствено само с апартамента, но винаги хората питат за паркомясто. И във времето ще става все по-ценно да има паркомясто. Някои хора осъзнават тази грешка прекалено късно, но всеки ден, който отлагаш да закупиш жилище и да направиш първата стъпка, то утре може да стане абсолютно недостъпен. Не дей да отлагаш бъдещето за твоите деца, за семейството си в някакво необозримо бъдеще. Не чакай този балон да се пукне. Балона, откакто работя като брокер, се пука всеки божи ден. Всеки божи ден седат и ми звънят кога ще се спука балон. Откакто работя като брокер, чака да се пукне балона. Не се пука балона. Просто балона не се пука. Спрете да чакате да се спука балона. В това чакане вие изпускате пари, губите бъдещето за децата си, губите надежда за собствено жилище. В времето напред жилищата ще станат абсолютно недостъпни. Имаме много примери в чужди икономики, които те стават недостъпни. Просто за да може да съществува едно семейство, то трябва да живее под наем. Наемите ще станат супер високи и за да може да си плащате наемите, двамата родители трябва да живеят заедно. А ако говорим за демография, почти няма родители, които живеят заедно. Реалността е една. Движимото имущество се обезценява. Дрехи, коли, почивки. Чувам, че някои жени мечтат за чанти. Скъпа, купи си апартамент. Престанете с тия глупости, инвестирайте в жилище. Аз съм абсолютно способна да ви доведа до този мечтан happy end. Нямаш идея колко е трудно да си намериш имот в днешно време и за съжаление е трудно, защото колегите си позволяват да лъжат в описанията, в текстовете на обявите, позволяват си да качват апартамент на цена, на която той реално не се продава. И реално, ако нямаш брокер доверен, с който да работиш, ти ще си супер объркан и реално погледнато аз разбирам хората защо се отнасят с недоверие към професията. Заради точно тези лоши примери. Но искам да ти кажа, че има брокери, на които можеш да се довериш безусловно, да защитат тебе, твой интерес и да знаеш, че това, което правиш, е правилното нещо. Брокера ще пресее всичките фалшиви обяви и брокера ще бъде с теб, до теб, по време на всичките огледи и ще договори условията за продажба. След това, защо ти трябва кредитен консултант? Кредитен консултант ти трябва, защото всъщност те като големи кредитополучатели получават много по-добри лихвени проценти, отколкото ти, ако отидеш лично, като частно лице. На теб ще ти дадат лихва, която е на общо основание и тя най-вероятно ще бъде висока. Докато кредитният консултант, искам да подчертая, че услугата е абсолютно безплатна, ти дава условия, които са все едно, той ги получава на базата на обемите, но те са за теб. Твоите условия, които са по-добри. Бюджет. Ако нямаш правилния бюджет, няма да можеш да намериш правилното жилище. С брокера и с кредитния консултант ще знаеш реално къде се намираш и какъв процент от своя доход трябва да инвестираш. Много хора казват, че увеличението, поскъпването на цените е следствие на емоционална реакция.
предвид присъединяването ни в евроразплащането. Аз искам да кажа, че това не е емоционална реакция. Искам да кажа, че това е логическа реакция. Защото във времето назад може да се проследи статистиката на държавите, които са се присъединили към еврото, как се е отразило на цените на имотите. И след толкова години в бранша мога да ти кажа, че въобще не разчитай, че става въпрос за емоция, а за логика и рационалност. Колко по-ясно трябва да го кажа, че сега е момента за действие. Давах ти пътя, начертах ти правилно как да действаш. Да, със сигурност няма да е лесно, ще е трудно. В момента предстои преход. Това е според мен реалният икономически преход, който се случва сега. И този момент е супер важен, за да можеш да имаш жилище в бъдеще, за да можеш да имаш ликвидност, за да можеш да подсигуриш себе си и да вложиш парите си правилно. Престанете да проектирате страховете си и действайте сега. Аз съм тук да ви преведа през този процес, да съм до вас и да вземем заедно най-доброто решение за вас и вашето семейство, за вашето лично бъдеще. Нали знаете кой е най-мечтаният акт след половия? Акт 16, разбира се. Шегата на страна. Ако си умен, ще ми се обадиш още сега. Всяко движимо имущество е пасив. Само жилищата са актив. Аз съм Ава и ще ме виждаш все по-често. Контактите са ми долу в описанието. И помни, знанието от мен, действието от теб. Много изкефим, аз направо скачам, взема емоция, бе. Ще ви надъхам, нали? Ама това е самата истина. Еми би трябвало да приключи камерата. Това кафе-машината. Да. Боже, забравих си образованието, хора. Да. Да. Сега, какво?